Здравейте, аз съм Михо и днес и това ще е първи епизод на Survival ни. Сега ще създадем един свят без съндък. Решавам на команди не. Сид на генериране, аз ще кръста на моето име Мишо. Трябва да създадем новия свят. Само да не ми лагва. Чакайте само да се махна от Steam, защото предишния път заради Steam. Преди също се пробвах да снимам, но така и не качих клиповете, защото се получи фейл. И сега. Аз ползвам същия генератор, защото има село близо до спауна и е много по-добре. Така. Защо пак лети в нищото? Сега ще се оправя. Заби, оправи се. Сега, на къде ще е селото? Вот са тука, всичко е тука. Така, малко да спектерим. Знам, че близо до нас има село. Забрах къде е точно селото, така че малко ще пообиколим, докато го намерим. Да, също до селото има много животни. Там би трябвало да е засято и цвекола. Чакай, аз на кога съм нормално, трудно, мирно. Що съм? Не, излезнах от света, добре. Пак да влизам в света. Да също така съм на 1.9 най-новата версия. Така. Налесно. Према няма да намерим това село. Но аз много искам да го намеря. Не знам защо не мога да намеря това село. Къде на... тук ще. Така... Сега ще... тук е селото. Ето го! Каза го. Ето и е мината. Тук би трябвало да има и ковачница. Май. Трябва да има, ето има. Какво ще има? И... готино. Може си вземем и някое животно. Аз си мисля да си взема муле, защото... Нали разбирате? В него може да се слага... Защо пак лаги? Добре, ето го. Та сега, нещо, което беше най-важно и ние така не направихме, да съберем дърво. Супер огладнявам. Вече трябваше сме го правили. Добре, не знам защо толкова лагва. Ето ни го дървото. Пак лагва и предишния път така в първия епизод лагваше. Оправи се. Защо? Това е много гадно. Падна се от първия път. Защо така? И сега пак падна. Ще съберем малко. Добре, лага се оправи вече. Добре, лага се оправи. Или бък, или... да ви кажа, не знам какво. Лаг беда. Добре. 32 дърва. Пак добре. Половин стак. Аз мисля да се нанесем и тук. Също така трябва малко да потърсим овце, така че... Не, без втори съндък. Също така някъде тук е... Ще оставим тук малко място и за печката, тук ще е леглото.
трябва да намерим някъде тук овце. Само кончета, няма ли тук някъде овце? Ще на път намериха, ама всякъде са. Бе. О, добре, не ми е заредил. Бели кончета. Супер. Но не ми трябват кончета, трябват ми овце. И защо не ми е заредил? Добре, нещо тук. Бъгва и то здравата. Не ми се зареждат. Впрочем, е много странно. Семено. Овца. Супер. Тук има още овце. Добре, как не мога да намеря едни овце, като те са точно до селото? Да, ето лагва пак. Карай, ще убия овцата, лагва на лагва. Така, къде си? Да, едно такова. Добре, оправя се. Така, 2. Ето го там цвеклото, за което ви говорих. Та-дам! Ето го цвеклото, за което ви говорих. Мога да направим супа от него, ама аз не знам как. Не знам. Добре. Пак трябва да ям, но трябва първо да направим едно легло. И не знам защо под мен имам чувство, че има лава, защото аз чувам лава. Малко така камък да посъберем от съседите. Те на тях не им трябва. Взимай камък. Мърдай. Само селените да ни вземат да започнат да умират от чудовищата. Но това едва ли ще стане. Не се купае тъй, че... Мисля в този епизод само съм нанесем. Така. И сега само трябва да пронощуваме и сме готови. Малко тук реколта да им берем. Те тук са ни направили готови ниви. Някаква се стара тук да правя ферми. Те вече са ни ги направили там. Па и те без това ни ядат. Така, цвекло. Не знам дали може да си яде, дай да пробвам. Да, може. Не може да се пече. Добре, ама си цвекло вече за ядне. Си 10 семена от цвекло още. Малко цвекло да пхатнем. Това. Това много малко наяжда. Но ще го взем цялото. Това доста наяжда. Опечено. Стой тук, стой тук, стой тук, стой тук. Така. Благодаря за пържолката. Така. Ако факли няма да изледна. Няма. Още малко така няма да изле пък. Има само една факла, която почва е ужас. Няма да вземам храна в минута. Когато поръчам си намераше е тук, тя дупка по-точно. Не знам защо винаги казвам мина, като това си е просто дупка в земята. Това пещера не е мина. Поръчам тук, като говорим за пещери. Някъде тук трябва да има една пещера. Но не знаем къде. Това мислех да е за този клип. И аз бях Михо БГ и чао от мен.